Уважаеми дами и господа, относно крушките и моето проекто предложение, съвсем сериозно и е нормално, аз много добре гледам с очите, тези, които правят стъклата и стъклените бутилки, аз имам камини на тавана и се променя постоянно величината на слънцето. И то се вижда ясно и точно, че има един проблем с... Той не е съвсем крушката, има проблем с енергетиката в България, но не е проблем. Но има още едно нещо, казвам го по този начин, имам камина. Но относно електрическа лампа, която се променя постоянно, е така. Това, което мога да ви кажа, относно продължението на промяната. И аз съм част от промяната. Всичко.